Пластмасата за еднократна употреба е един от основните замърсители на нашата планета. Едно такова шише се разгражда стотици години. Затова за 2019 аз избирам да стана още по-стриктна, да се опитам съвсем да намаля употребата на пластмасови бутилки, да използвам само такива за многократна употреба. Планета или пластмаса? Аз избрах планетата, а ти